Здравейте, приятели! Който е гледал първата част на видеото за химията и за стероиди като цяло, за интересната история, така че продължавам с втора част на това видео. Кръстил съм какво се случва след поредния цикъл с химия и така нататък, действителността, защото тази действителност никой не я казва. Всеки в интернет пространството или поне повечето дават някакви розови неща за стероиди и така нататък, а сега ще ви кажа действителността от първо лице. Така че, приятели, ще ви бъда благодарен, ако ме ударите по един лайк, ако се абонирате за канала и може да цъкнете камбанката всеки път да ви излиза известие, когато качвам ново видео, защото, пак казвам, предният клип беше първа част, сега този е втора. Ще видим как ще се развият нещата, дали ще има и трета част на това видео, защото, пак казвам, този клип искам да бъде максимално фокусиран и максимално обстоятелствен и като цяло да вникнете в поучителното съдържание и като цяло цялата история на това. Бяхме стигнали, че започнаха да се чупят зъбите на момчето и след като почнаха да се чупят тия зъби, той започна да си ги поправя, но се задейства лампичката, в която почва да търси проблема, откъде могат да се чупят тия зъби. До тогава формата е прекрасна, постои винаги напомпен, когато стане от сън, даже е някакъв такъв оттекъл, целият винясъл и така нататък. Но решава, след като мине този пореден цикъл, почва да си мисли, може би от химията, може би от нещо друго. Решава да се направи изследвания, след като минат вече всички блокери и така нататък, когато се изчисти напълно, да си пусне пълни кръвни изследвания. В случая отива до личния лекар, взема се направление, пускат си пълни кръвни изследвания и какво се случва? Няма да повярвате. Изследванията излизат прекрасни, всичко е в норма, кръвното и кръвните показатели са прекрасни. Това не го очаквахте, предполагам. И какво се случва? Той продължава да тренира, все така усилено и да се радва на своят успех. И какво се случва? Един ден има някаква болка в областта на корема. Нещо се случва. Почва да се притеснява, да не да е апендицит, да не да е нещо друго. И може би е нещо нормално. Почва да пита приятели, познати, това, тук ми опъна нещо, тук се случи нещо и така нататък. Почва да пита приятели, познати и отначало си мисли, че е нормално. Обаче това нещо зачестява. Примерно, ако го е болял един път на седмица, почва да го боли по 2 пъти, по 3 пъти на седмица и така нататък. Почва да ходи от един доктор на друг доктор, съответно да казва, но без никакъв резултат. И какво се случва? Ходи на един специалист. Момчето отива при специалист и човека решава да му пусне дадени изследвания, малко по-различни от стандартните. И какво се случва тогава? Пуска си изследванията. Тези изследвания са малко по-различни. Те се изпращат в София и така нататък. И след известен период от време, няколко дни, изследванията излизат. И в случая нормалните показатели трябва да са единицата от 0 до 5,8, а неговите показатели са 300. В случая момчето е шокирано. Как от показатели от 0 до 5,8, неговите показатели са 300. Какво се случва? Чакай малко сега. Какво се случва? Беше уж спорта, здраве, всичко беше окей. Защо се случиха тези неща и какво се случва? Почва да се пита, почва да чете в интернет. Отива при този доктор да му прочете резултатите. Той още докато види самият лист и казва: не днеска, ами утре подготвяй си дрехите и в други ден ти правим операция. Чакай малко, каква операция? За какво става въпрос? Обясни ми и така нататък.
Даже в случая се скарва с този доктор, прибира се вкъщи, силно притеснен, разбира се, и споделя със семейството си за какво става въпрос. Без да губят време, отиват в София при други специалисти. Първият специалист казва абсолютно същото, че трябва да се направи операция. Следващият специалист казва абсолютно същото. Отново трябва да се направи операция, т.е. вече стават нещата неизбежни. А какво му казват? Че не знаят какво е това образование, не знаят какво е... Нали, трябва първо да направят операция, да отстранят това образование и след това да вземат биопсия, за да може, нали, да се каже това нещо какво е, доброкачествено образование ли е, злокачествено е и така нататък. След няколко ходения при доктори му казват това нещо, че трябва да се направи операция. Деня е петък. Понеже да не остава в София, прибира се и доктора му казва за понеделник в 8 часа сутринта трябва да ти направим операция. Той направо идва като гръм от ясно небе. Прибира се той, не знае какво се случва. Изведнъж, както си много силен, както си бил много здрав и така нататък, всичко се стапя и ти мислиш единствено и само за здравето си, какво се случва и така нататък. Идва понеделник, даже между другото вече това нещо не съм си го написал, защото сценария ми беше до тук, но ще ви издам още малко, защото ще го направя на трета част това нещо, за да ви държа малко под напрежение, защото наистина това нещо е много интересна история. Та идва понеделник. Момчето тръгва сутринта рано, защото му предстои операция. Така, стигнахме до денят на операцията. Понеделник е и му правят операция. Операцията протича от сорта на час и половина с опойка, която е от кръста надолу. Не му бият пълна опойка и му правят операция. След това му вземат, нали, отстраняват го това нещо и има биопсия. След това лежи в болницата няколко дни, започват да му забраняват да тренира. Защото не знаят, нали, какво се случва и му казват, той въпреки това, нали, в болницата момчето си взема ластици за тренировки, щипки, да прави предмишници и така нататък, защото все пак, нали, човека иска да става културист. И е време за, след известен период от време, няколко дни, му правят биопсия. И на тая биопсия трябва да му кажат какво е това образование и така нататък. Но, приятели, това го оставям за третата част на тази история, на този разказ. Надявам се да ви държа под напрежение. Очаквайте само след няколко дни трета част на това видео, за да видите какво се е случило след операцията, какво са казали докторите и като цяло какво се е случило с това момче. И на къде се е стекал неговият живот. До тогава може да гледате и другите ми клипове. Може да ми пишете в коментарите какво мислите вие като цяло за стероидите, ползвали ли сте, не сте ли ползвали, на какво мнение сте и така нататък. Ударете ми по един лайк, защото наистина тази драматична история, аз се смея, обаче не е изобщо за смеене. Наистина това е много драматична история. Очаквайте само след няколко дни трета част. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Казвам ви чао, бъдете здрави и не забравяйте да тренирате за здраве.